щупи. Преди да поздравим бункерите. А влезеш и вътре във водата не ти е стига. Нали? Трябва просто да се престрашиш. Стайна температура е. Бе, то път и утре Иван Тонов знава тук е... Иван, И после беше посинал там, си беше трепнал като листите. Луци си, Луца, ама съдеш си нормално. Съдеш си нормално. Най-многото ти замръзнат макарите. Осташко е, но олеква. на мен става много топло, ще ходя аз да къпа. Аре бе, делфинче! Бате ти, защото там си знал, значи... Бе, бате, гледа на тери на берег, люси вече в зоба не ти да даваш. Няма смисъл. За какво ви задал там? Или влизаш, или излизаш. Или не, или влизаш, или не излизаш. Ема не, за какво си намокли гашите вече? Ти за какво си намокли гашите, бе? Баме, ще ме пръскам. Я го напръскай. Напръскай го. Качаш и почваш да дишаш спокойно. Имате ли един корон да го дадем на вас, да вземе да замърши? Викат му моржа. По-не толкова спокойно бива се това наистина е мъчение за него. Ево си тук на топло. Бата, не